Добре дошли в нашата практика Златна светлина, с която да разтворим всяко напрежение, което сме насъбрали през миналия ден. Станете се удобно. Може да седнете с изправен гръб или да легнете, ако това ви е по-комфортно. Позволете на очите ви да се затворят леко и нежно. Почувствайте повърхността под вас, която ви подкрепя. Позволете си напълно да се отпуснете. Дишайте спокойно, като издишването ви е една идея по-бавно. Представете си как от високо се спуска топла, мека и златна светлина. Тя сияе. Тя е златна и блестяща. Усетете как тя докосва темето на главата ви. Като нежен слънчев лъч, проникващ дълбоко, изпълвайки ума ви с лекота и спокойствие. С всяко вдишване тази златна светлина се разлива надолу. Минава през челото ви, отпуска веждите, омекотява очите. Дишайте. Спуска се към бузите, челюстта. Всичко, до което се докосва, се отпуска. Сега светлината обгръща шията и раменете ви. Като топла вълна, тя разтваря всяко напрежение. Светлината продължава да се разлива надолу от раменете към ръцете, лактите, китките, дланите, та чак до върховете на пръстите ви. С всяко вдишване златната светлина изпълва гръдния ви кош, сърцето. А всяко издишване освобождава всяка тежест и всяко напрежение. Сега светлината стига до корема. Изпълва го с топлина и мекота. Почувствайте я. Почувствайте как преминава през гърба, омекотявайки и всяко напрежение в мускулите. Продължавайте да дишате и позволете на златната светлина да разтвори напрежението. Вдишвайте от златната светлина и при издишването отпускайте и разтваряйте всяко напрежение и стягане. И светлината се движи надолу към таза. Затопля бедрата ви. Коленете се отпускат. Пръстците се изпълват с лекота. Тя стига до стъпалата, от петите до върховете на пръстите на краката. В този момент цялото ви тяло сияе в златна, топла светлина. Вие сте обгърнати от нея, защитени, спокойни, балансирани.
Насладете се на това усещане. Запомнете го. Тази светлина е винаги с вас. Осъзнайте, че може да я призовете по всяко време. Във всеки един момент тя е тук и в рамките на няколко минути може да ви изпълни и да ви дари спокойствието, от което имате нужда. Поемете дълбоко въздух и издишайте с въздишка. Бавно върнете вниманието си към пространството около вас. Почувствайте тялото си, повърхността под вас. Нежно раздвижете пръстите на ръцете и на краката. Раздвижете главата, врата си. Отново поемете въздух и когато се почувствате готови, отворете очите си, носейки със себе си усещането за лекота и хармония. Благодаря ви, че се погрижихте за вашия вътрешен мир.